И какво са хора? Аз съм 257 и добре дошли. Както виждате, ще има един нов огромен апдейт на Brawl Stars, който мен ме вълнува. И сега ще ви кажа какво ме притеснява и какво ме вълнува. Какво ме притеснява? Притеснява ме, че ако сте гледали видеото ми с Крол и Дарил, който има почти 2000 гледания, за което ви много благодаря. Той се печели на 4000 купи. И ще има нов бравър Тик, който ще е на 4000 купи. И мен ме е изключително страх, защото просто не искам да загубя Крола и Дарила. И да си знаете, че ако ги няма Крола и Дарила от апдейта, аз ще си съм убия, просто ще изстреля. И какво взех? Получавам фри. А да, новия шоп е това. Окей. Да, задължително ще купа на Леон, естествено. Вече мога да купувам скинове, когато си поискам. Найс. Джеси. Вау, сега новия шоп е супер готин. Дай сега ще го снимам. Е така. Да, тук е тъпото, че има скина, които аз не мога да си купа. Са ню ивент. Има нови карти! Але има. Две нови карти. Още нещо много имам, какво бе? Не виждам. Бери! Не знам, но ме дразни. New Shop. Ето го Тик! Ето го Тик! Той се печели на 4000 купи. Ба е тука. Ай, имам нов бравър! Нова! Тара е нова! Тара е променена! Леон не е, Крол не е! Стар паварите са променени? Не, не. Не. Пени не... Чакай, а какво стана? Yes! Чакай, Леон, нали трябваше да говори? Не говори. Тара е нова. Демиджът ти е по-голям, както бе. Той не говори. Добре, имаме нов бравър. Нова Тара. Която го забравям. Той, значи Тара е променена. О, къв голям тъмп не още направя. Нещо друго. Тик. Ама остави ме на мира, човек. Хора, сега ще тестваме Тик. Хора, не мога да повярвам. Имам си Крола. О! Я бе, Тик. Виж. А, значи не е както рекламата. Я да го тестваме. Вау! Какво е това? Много тайна бравера. Какво? Какво? What? Но не ми харесва новата Тара. Гледай, всички са Тик. И не зарежда бързо като Пайпер Ред. Ох, колко е слаб. Голям Тик никога не съм виждал, така че нека да стане голям Тик.
пак не разбрах какво става. Значи бавна атака, слаб герой, какво ще? Да, ето тик е бил на 4000 вече. Закроям доста, но ще го купа. Това е също бъде остава разно много. Имам нов брауър. Фри брауър. Безплатен брауър. Вау! И всички са тик бате. Има някакъв минимален живот. Не схващам. Дайте се пак да намаля звука, какво съм се е разшумкал. Чакай бе, бате. Дайте ли го това на мен. Ало. Аз го гръмна. Бомба! Не! Добре, значи не е както го показаха на рекламата и малко иначе. Просто тъп брауър е за мене. И ми харесва. Малко ще. Но. Имах късен апдейт. Поне за мен е къс. Чакайте сега, чакайте да видим какво е променено. Новия шоп не ми харесва кой колко. И имам на 144%. И още не забележите, че не съм си взел стар толка. О май гад, аз умрях първо. Не знам. Вау, не знам как се играе този бровър. Как се играе? Вау, това е много слаб бровър. Значи, това е най-бавната атака. Какво трябва да знаем за него? Значи, че има бавна атака. И че е скапан герой. Тик! О май гад! Добре, не ги разнам, просто много труден героя. Вау! Искаше ми се да си имам 280 джема. Няма. За малко ще цъкна леонката, па да го пробвам. Значи тик за мен е много слаб и бърз трябва да отивам към центъра, защото всички са слаби. И е много шумен герой. И ми харесва, защото няма да се получи качествено видео. Когато се извинявам. О, много си е не. А, енерджи бат. Не схващам. Има много голям нервник, който ми харесва. Чакайте да хилна, че
Трябва малко да го мърдна. Вау! Я да мога да видим новата тара. Новата тара. Хора, значи сега реших да цъкна една игра тарата, само да видим колко е променена, защото вау! Просто вау! Само може би ще спирам от време на време, просто много. Да, бе, са всички тари. Значи първо всички... Вече зарежда по-бързо, взима повече демидж, найс! Но е по-бавна. Ти ще умреш не аз. Аз умрех. Вау. Добре, вече е по-различно и на мен много не ме кепи. Чето нека така 3D и... Не знам, е, още една игра и ще приключим епизода. Не за който надявам се ви харесал. Аз се махам, защото съм на много, изключително малко кръв. Ма наистина е изключително малко. Но е подобрена, защото зарежда много по-бързо. И сега искам да им видя турналото. Значи по-бавно мина атаката, но зарежда много по-бързо. Което е вау! И very good. Самото приятелка ми се скоро да я предам. Сега. Спокойно, брате, няма да предам. Вече има някакво много движение. Голяма пен. Са най-мезразни, че е бавничка. Са няма... Не е моята приятелка. Умре страхотно. О май гад, как ме пръсня! Еми хора, тук ще приключим нашия епизод. Надявам се да е харесал. Ако така сте ще дадете бутона и абонирайте за моя канал. Да, спрях се случайно на пауза. Оставете по един лайк, абонирайте за моя канал, замислите всеки ден с камбанка. И сега ще отвориме набързо този мини бокс. И късметът ни е подобрен. Благодаря, че бяхте с мене и до нови